И запомни, че не всичко, което наблюдаваш, е част от твоята реалност. Много често имаме възможност да наблюдаваме чужди реалности, подобно на разминаващи се автомобили. И нашата реакция към видяното ще определи дали това нещо ще стане също част от нашата реалност или ще ни отмине като бърз влак. Една негативна реакция ще покани нещото в твоя живот. Една позитивна също. В това видео ще говоря за четвъртата стъпка от формулата на Башар, която може да ти помогне да имаш по-щастлив и по-пълноценен живот, изпълнен с много радост, вдъхновение и щастие. Да си припомним, че цялата формула гласи: във всеки момент действай воден от своето вдъхновение по най-добрия начин, на който си способен, без да настояваш за определен резултат, като през цялото време оставаш в позитивно състояние, без значение какво се случва, и редовно изследваш негативните си убеждения и ги трансформираш в позитивни. Четвъртата стъпка от тази формула е през цялото време да оставаш в позитивно състояние, без значение какво се случва. Това накратко означава да търсиш позитивното навсякъде. Или, както казва народа, всяко зло за добро. След като си приложил първите 3 стъпки от формулата, след това дори да се появи нещо, което не предпочиташ, ти можеш да му придадеш позитивен смисъл. Защото сигурно си ме чувал да казвам, че обстоятелствата и ситуациите в твоя живот нямат вградено значение. По своето естество всички те са неутрални. Бели листа, чисти платна, лишени от смисъл. Ти си този, който дава смисъла на всичко около теб. И ако дадеш негативен смисъл на една неутрална ситуация, тя ще се превърне в негативно преживяване за теб. Ако обаче дадеш положителен смисъл, същата тази неутрална ситуация ще има положителен ефект в живота ти. Всичко зависи от теб и от начина, по който ти решиш да погледнеш на дадена ситуация или обстоятелство. Сега ще ти дам пример. Представи си, че си търсиш нова работа и си поканен на интервю. Работата ти се струва интересна и е добре платена. Следвайки радостното си вълнение, ти се подготвяш за интервюто, издокарваш се и в определения час тръгваш с колата си, с намерението да очароваш интервюиращите и да получиш желаната работа. Както си караш колата обаче, изведнъж посред път пукаш гума. Ти отбиваш, излизаш от колата и започваш да се чудиш какво да правиш. Интервюто започва след само 15 минути, а ти нямаш резервна гума. Набързо ти става ясно, че няма начин да стигнеш на време и ще пропуснеш цялото интервю. Сигурна съм, че вече имаш емоционална реакция към този сценарий в главата си. Но разбери, че пукането на гумата е една неутрална ситуация. Не е нито добра, нито лоша. Тя просто е. И в този момент ти имаш избор да решиш как ще интерпретираш. За много хора нормалната реакция в такива случаи е да си кажат: това е толкова гадно. Как може да ми се случи точно сега, когато имам толкова важно интервю? Аз съм пълен кърък. Карам тази кола отдавна без никакъв проблем и точно днес реши да се спука тая скапана гума. Направо ще се пукна от яд. Защо ми се случват толкова гадни неща? Когато попаднат в ситуация, която не предпочитат, повечето хора веднага я дефинират като нещо лошо и негативно. Така влизат в кръговрата от негативни мисли, които ги изнервят и стресират още повече. Познато ли ти е? Да, случвало се на всеки от нас. Обаче разбери, че нищо не се случва на теб. Всичко се случва за теб и чрез теб, за да ти послужи по някакъв начин. Това, което тази формула учи, е, че ти можеш да намираш положителното във всяка ситуация, независимо колко негативна изглежда тя на пръв поглед. Хайде да погледнем ситуацията от една друга гледна точка. Как можеш да си сигурен, че заради това, че сега си спукал гума, ти не си избегнал тежка катастрофа, която е щяла да се случи след няколко километра? Това, че сега ти се е спукала гумата, може буквално да ти е спасило живота, защото ако си бил продължил, камион щял да те блъсне на следващото кръстовище. Как би реагирал, ако знаеш това? Пак ли щеше да се вайкаш за пропуснатото интервю?
Или щеше да си благодарен, че в момента не си в линейка на път за спешното отделение или по-лошо. Така може да се окаже, че пукането на тази гума е най-хубавото нещо, което могло да ти се случи днес, защото те е предпазило от много по-сериозни последици. Запомни, че във всяка негативна случка има скрита благословия. Ти не знаеш защо дадени събития се случват. Знаеш обаче, че не се случват случайно, нали така? Знаеш и, че всички тези неща са синхроничности, планирани от висшия ти аз, които са там, за да ти служат. А сега вече знаеш, че ти си този, който решава по какъв начин това обстоятелство ще ти служи. Затова свали вече тези тъмни, песимистични очила. Спри да бъдеш жертва на обстоятелствата. Стига си се самосъжалявал. А се запитай, щастлив ли съм от живота, който живея? Доволен ли съм от здравословното си състояние? Градивни ли са взаимоотношенията ми с хората около мен? Чувствам ли се изобилен? И ако не си доволен от отговорите, не мислиш ли, че е време да започнеш да правиш различни неща от тези, които си правил досега? Разбираш ли, че няма как да правиш едно и също и да получиш различен резултат? Ако искаш различен резултат, направи нещо различно. За целта нека направим едно упражнение. Вземи лист и химикалка и спри това видео. След това в рамките на 1 минута изброй всички позитивни неща, за които можеш да се сетиш относно конкретната ситуация с пропуснатото интервю. Затрудни ли се? Виждаш ли колко по-лесно да намираш негативното и колко усилия са ти нужни все още, за да видиш позитивното? Но то винаги е там, както и негативното. От това на къде ще избереш да насочиш вниманието си, ще определи какво преживяване ще имаш. Колкото по-често започнеш да правиш това упражнение, случка след случка, толкова по-лесно ще става за теб да имаш положителна реакция по отношение на такива привидно негативни ситуации в живота ти. Тренирай ежедневно този мускул и ти гарантирам, че всеки път ще откриваш все по-бързо и по-лесно позитивното навсякъде. Значението, което дадеш на дадена ситуация, ще определи преживяването, което ще имаш с нея. Не го забравяй. Това не е философия. Това е проста физика. Това, което дадеш, е това, което ще получиш. Каквото посееш, това ще поженеш. Просто запомни, че всички ситуации са неутрални и ако съзнателно избереш да гледаш на тях по позитивен начин, ти ще извлечеш позитивен резултат от тях. Затова дай на всяка ситуация позитивен смисъл. Повече идеи по тази тема можеш да научиш в това мое видео. Знай, че всичко, което се случва в живота ти, е там с конкретна причина. Нищо не се случва случайно. Една спукана гума не е случайност. Има причина, заради която гумата се пука точно сега, а не по някое друго време. И не някой друг, а ти си този, който определя каква да бъде тази причина. Ти имаш способността да използваш всяка случка в твоя живот по позитивен начин. Всяка. Ако избереш да го направиш, разбира се. Така че, следващия път, когато ти се случи нещо лошо или нещо, което не предпочиташ, просто си кажи: всяко зло за добро. Знам, че има позитивна причина това да се случва по този начин, точно сега. И намери тази позитивна причина. Можеш дори да си измислиш игра, наречена "Открий позитивната причина". Използвай въображението си. Играй! Колкото по-игриво се отнасяш към ситуациите в живота си, толкова по-лесно и забавно ще преминаваш през тях. Разбери, че няма значение какво се случва. Значение има само какво правиш ти с това, което се случва. В Айнщайн знаем, че решението на един проблем се намира на различно енергийно ниво от това, на което е възникнало. С други думи, ако продължаваш да се вайкаш и самосъжаляваш, ти понижаваш вибрацията си и няма да имаш достъп до по-позитивни гледни точки, които съществуват на по-високи вибрационни честоти. Те ще бъдат невидими за теб. От опит ти казвам, че най-големите благословии в живота ни са скрити на неочаквани места. Така че бъди благодарен за контраста, който тези случки ти дават. Защото само когато се случи нещо, което не предпочиташ, можеш истински да оцениш нещата, които предпочиташ.
И ако се случи нещо, за което въображението ти не може да си представи положителна причина, като да речем някой непознат да те нагроби, докато си ходиш по улицата, дори в такъв момент ти можеш да извлечеш полза от това, като си кажеш: благодаря ти, че ми показва това, което не предпочитам. Аз предпочитам да съм мила с хората и ще използвам тази случка като едно напомняне да продължавам да демонстрирам, че съм положително настроен човек. И при всяка ситуация ще поздравявам и казвам добра дума на непознатите, които срещам. Ето това са различни примери как можеш да използваш по позитивен начин това, което не предпочиташ. И ако решиш да използваш урока, който този груб човек ти предлага по един конструктивен начин, като погледнеш ситуацията от позитивна гледна точка, тогава е много вероятно грубите хора постепенно да изчезнат от твоя живот, защото те ще са си свършили работата и повече няма да имат причина да се появяват в твоята реалност. И ти ще можеш да продължиш живота си, без да имаш нужда да си създаваш повече такива отражения. Повече за отраженията в живота ни може да научиш това мое видео. Но, ако предадеш на тази случка негативно значение и казвайки си: този грубянната камера строи направо ми съсипа деня. Не искам повече да срещам такива хора в живота си. Аз съм духовен човек, но щом срещам такива негативни индивиди, значи не правя нещо както трябва. Така обаче ти ще понижиш в своята вибрация, което ще те залепи като магнит за тази негативна ситуация. И така ще привлечеш още подобни негативни случки към теб, защото сходните неща се привличат. Това, което отричаш и срещу което се съпротивляваш, ще увеличи присъствието си в живота ти. Гарантирано. Това е закона за привличането. Това, върху което се фокусираш, се увеличава. Затова подобни негативни ситуации ще продължат да се появяват в твоята реалност, докато не научиш урока си от тях и не разбереш как присъствието им може да ти послужи по позитивен начин. Повече за вибрационните честоти виж тук. Запомни, че обстоятелствата нямат значение. Само твоето състояние има значение. Твоето умствено и енергийно състояние е това, което създава обстоятелствата в твоя живот, а не обратното. Да, обстоятелствата могат да подсилят начина, по който се чувстваш, но източникът на обстоятелствата е начинът, по който се чувстваш. Като магнит ти привличаш към теб хора и ситуации, които са на сходна вибрационна честота. Майсторството в прилагането на тази част от формулата е в осъзнаването, че ако избереш да останеш в позитивно състояние и започнеш да търсиш скритата благословия, можеш да обърнеш всяко обстоятелство в твоя полза. Всяко. И колкото по-бързо осъзнаеш това от една балансирана позиция, съзнанието, че дори да е нещо, което не предпочиташ, можеш да го използваш по позитивен начин, толкова по-скоро ще започнеш да се наслаждаваш на тези ситуации, защото ще знаеш, че те винаги работят в твоя полза и ти помагат да израснеш като личност. Прилагайки формулата, във всеки възможен момент да действаш, воден от най-голямото си въодушевление, по най-добрия начин, на който си способен, без никакво настояване за крайния резултат, оставаш в позитивно състояние през цялото време, без значение какво се случва, и редовно изследваш негативните си убеждения и ги трансформираш в позитивни, ти ще активираш и позитивните синхроничности, които ще започнат да работят за теб по положителен начин. Напомням ти, че синхроничностите ще ти покажат какво точно трябва да направиш, какъв ред и кога. И каквото не си успял да направиш в края на деня, най-вероятно не е било необходимо да бъде направено през този ден. И още нещо много важно. Имай предвид, че твоята реалност е едно огромно огледало. Това огледало няма собствено мнение, а просто отразява това, в което ти вярваш във всеки един момент. И ако искаш образът отразен в огледалото да ти се усмихне, първо трябва да му се усмихнеш ти. И докато действаш водено вълнението си, това огледало ще ти показва всичко, което не е в синхрон с твоята истинска вибрация. Затова погледни тези неща добре, не ги игнорирай и не ги критикувай. Когато следваме най-голямото си вдъхновение и сме на висока вибрация, това съвсем не означава, че няма да бъдем свидетели на негативност около себе си. Даже напротив.
Колкото по-висока става вибрацията ти, толкова по-наясно ще ставаш нещата, от които имаш нужда да се освободиш и да интегрираш, за да станеш повече човекът, който си роден да бъдеш. Така че не се демотивирай, ако следвайки вълнението си, ти се натъкваш на неща, които ти изглеждат негативни. Бъди благодарен, че се случват, защото само така ти можеш да ги видиш и трансформираш в твоя полза. И запомни, че не всичко, което наблюдаваш, е част от твоята реалност. Много често имаме възможност да наблюдаваме чужди реалности, подобно на разминаващи се автомобили. И нашата реакция към видяното ще определи дали това нещо ще стане също част от нашата реалност или ще ни отмине като бърз влак. Една негативна реакция ще покани нещото в твоя живот. Една позитивна също. Неутралното наблюдение на неща, които не предпочитаме, ни дава тази самовластена позиция, чрез което не отричаме правото на съществуване на нежеланото и му позволяваме да го има, но без да го каним в нашата реалност. Затова наблюдавай реакциите си. Те показват какви негативни убеждения имаш за себе си и света около теб. Да, твоите негативни убеждения се проявяват в живота ти като силно негативни емоции спрямо случките. Когато успееш ясно да видиш това, ти ще можеш по-лесно да ги разпознаваш и трансформираш в позитивни. Повече за процеса по трансформация ще говоря в следващата стъпка. А за триковете на негативните убеждения може да научиш от това мое видео. И така, следвайки вдъхновението си, всяка негативност ще започне да изпъква все повече и повече около теб. И ти ще ставаш все по-наясно с нея. А това е нещо позитивно, нали така? Понеже колкото по-светло става, толкова по-ясно започваш да виждаш. Сега обаче вече знаеш, че тази негативност е там, за да ти послужи по позитивен начин, показвайки ти всички ограничения и негативни убеждения, които все още имаш. Така че когато действаш по посока на вълнението си и внезапно едно от тези убеждения, базирани на страх, се появи, не го заклеймявай като нередно, а се радвай, че го виждаш, защото по този начин ти разбираш, че то е там. Как иначе би могъл да се освободиш от него, ако не знаеш, че имаш такова негативно вярване? Как би могъл да трансформираш каквото и да е, ако първо не разбереш, че има нещо за трансформиране? Ти имаш нужда да знаеш за тези убеждения. Необходимо е съзнателно да разпознаеш тези негативни убеждения, за да видиш, че те не ти принадлежат, за да разбереш, че осъзнаеш, че те не са това, което предпочиташ. И така, ден след ден, по синхроничен начин ти ще се оказваш там, където имаш нужда да си, когато имаш нужда да си там, с който имаш нужда да си, правейки това, което имаш нужда да правиш. И всичко това ще се случва автоматично. Ако си готов да се отпуснеш и да се движиш по течението на живота си, ти ще започнеш да преживяваш тези позитивни синхроничности все по-често. Животът ти ще става все по-вълшебен, а ти ще се чувстваш все по-радостен, по-креативен, по-любящ, по-изобилен. Ще бъдеш все по-наясно с това кой си и какъв си. Защото всичко се свежда до това да опознаеш себе си. Така че, опознай себе си. Бъди наясно с вярванията си. Осъзнавай какви избори правиш и защо. Бъди наясно с това какви истории разказваш на себе си и в каква реалност живееш. Избери тази реалност, която предпочиташ. Да, ти си толкова могъщ. И да, толкова е лесно. С това завършва моето пояснение на четвъртата част от формулата на Башар, която гласи: остани в позитивно състояние без значение какво се случва. В следващото видео ще говоря за последната, пета стъпка от формулата, а именно как да открием негативните си убеждения и да ги трансформираме в позитивни. Ще ти предложа процес от 4 лесни стъпки, с които да можеш да направиш това. Ако тази формула ти носи лекота и радост и се чувстваш вдъхновен да се научиш как да я разбираш и прилагаш още по-добре, в описанието под това видео има линк към онлайн обучение за формулата на Башар, което в момента провеждам. Там навлизам в още по-голяма дълбочина относно стъпките и давам полезни практически упражнения. Може да се включиш по всяко време. Ще се радвам да те видя там. Благодаря ти и до скоро.